пия вода. Не пийте. А сега вече може ли да пие? Ти какво гледаш? Тази вечер ще прата от думници. Охо, от думници? Знам. Къде одейте си ли днеска? Цял ден помръзнайте, изморите са. Ами на бранките, беби. Загради ми малко там. Един крив миндал имаше, го отрязаем да го приготвил за дърва за зимата. И прибираме се, че много студено, измръзнаем цял ден. Сега тук да дойде невестата, да пием по едно вино, да може да се загреем. Иди, баба, викай майка ти, как ти, къде са отишли, та ги няма. Бягай ги викай. Како? Викай мама! Мамо! Бабата вика! Тя баба тя е еднака, да не знае човек до някъде. Ами Мари, мъжете какво се дойда. развикала, Дужда и да Миката тураш дошли, маста, ще дойда. ракийката. Не оставаш човек да иде там из малата. Ама сме малко. измръзнали цял ден, Е, трябва много, да... аз съм приготвила Мръсна всичко са. готово. Така. Но излезай малко из малата и знаеш какво научай. Ко научи? Ми гърчат за нашата мома, че тя ли от думница тази вечер да й дойдат. Оле, то само това. Ми това. Тя малка още. И ето. Како Марийко, Кой вика? Аз съм. Коя си ти, Мари? Ще ме видиш коя съм. Како Иванке? За кой идиш, ма? Айде, Ще ви кажа, нека да славай, па да влянете. видим за какво си дошла и ти. Нека да вляна, па ще ви кажа. Славай. Добро вечер. Добро вечер, вечер. добре дошла. Добре дошла. Измори се до дядо да мари ми, много си далеч. Бъри. Еми, като сме далеч, какво правиш тук? От долната мала сме Кота по-добре. гони сега, кота гони. Нашият Кажи си, Ерген дядка. ме прати за вашата мома. Отивай, баба, и без нея да не се връщаш. Ето тук носа един шей. Ко ще правите, ко ще струвачки няма да дети. Ми тя е малка още, бе. Тя е малка. Майка и баща Тя и не е да за кажа. женени още и плюс това сега са коледни празници. Не може да се прави годиш. Ристио, вие няма дати, па ще почакаме малко. Еми, тогава И- ще питаме нея, ако иска, тогава ще ви дадем. Иначе, И малка голяма, у дома тя ще порасне. Ние имаме толкова имот, на Шарпавец 50 декара, на Лаута 30 декара. Тук на Манастирският път имаме 50 декара черяши. Като имаш толкова имоти, ще я държиш у вас? У дома. Да, емиш Ще там отрепти по от къде. работа. Ние си имаме работници, тя само у дома ще седи, ще порасне колкото мене ще стане. Къде я вземеш? Ще видиш. Ти да кажа, ти да кажа. И други Како викат. Марийке? И други Е, викат. ти Кой като е? сури. Кой вика? Кой вика, май? Како величке, за кой ви идете, Мари? Айде, плавайте да видим за какво сте дошли. добър вечер. Добро вечер. Добре Аз дошли. дошла. Сядайте, бе, чува, и вие за какво сте дошли. Ние сме си стара роднина, но да станем пак роднина. Нашият Антон откраднал китката на вашата мома и да изпрати да искаме. Къде е момата да я видим? ами тя на къде чешмата е? е била, На тя е Галева малка чешма, още, тя. не за тая работа. Ча на Не е за Галева жени чешма нещо. за вода, отиде и никого го няма То още. ми се откраднали, Китката й се китката не е откраднали. малка. Христо, на нас тя да дети. Ето, На който иска, тя къде много беше ще ти да до даде. сега, ма? Виж кое време е. Може ли да се прибираш по тъмноти? Айде, влизай вътре, от домниците са дошли. Дай там до баща ти, решавайте кой ще, що ще. От две места имаш от домници. Тате, какво ще кажеш? Ами виж сега, двама ергени са, Нашето шейче, ба. ти трябва да си избереш. Който аресваш, него да вземеш. Ей, баба ти питай, майка ти питай. Избери си, баба, на късмет тя, което си искаш ти. Избери си, ето. Той ще е мале. Еми, що Маша, той ще. Како Марийке, Честите. работа готова Ай. вече, отида да кажа на сватанаците да дойдат, Айде, да се добре, оговорите, Кече. кога ще я водежа. Еми, нека да дойдат, па ще Ами, видим. Тя момата. Ти лико да чуваш момата ти богатаща да ни не откраднат.
Ще чувам, няма да има Адам. Това да ставам и аз да си въра. То са видяло, че работата ни стана. Ристио, Ами, какво да правим? пешманките един ден, да знаеш, обица да тя на ушото, дет ни няма да дайте на нас. Ама, какво да направим? У дома ще да кара живот. Айде, аз пак ще дода на сватбата, ама Ще разбира се. ние сме Ще роднина. поканям. Малка момата, тези коледни празници не е за жени, няма ли не? Не, но това съм правила, ти ще я пораснал. Айде, сватовите идат. Идат сватовите. Ще не бъде напълни бакъръцва с вино. Айде, сватовите идат. Добро вечер. Добро вечер, Светанак! Добро вечер! Добро вечер. Добро вечер. Добре дошли. Добре дошли. Айде, живи здрави. Айде, Стана кръстоска. добре дошъл. Свати, Аз сядайте сега тук. сядай. Сядайте Ти въобще за какво си дошла? За вашата мома. А нашата мама. Какво ще я правим? За булка. За булка. Щом аз за булка и що ми тята Аресова, айде тогава целувайте по една ръка и това. Тук. Някой ни дарка сме пазиш да не те готвени. откраднат богата. Така. Живи и здрави. Айде, моме, да си жива и здрава, да имате за... Айде, баба, живи и здрави да сте. Господ здрави да ви дава, да народите челяд голяма. Та Светанак да ти кажа, родихме два рода големи. Еми, Жив и какво да здрав правим? да си. Ама сега така, че ние трябва да не я дадеш момата. Знаеме Коледа идва нова година. Сега, мамата ще ви я дадем след празниците. Сега ще пием по едно вино и ще се оговорим. Добре, да кажем на здраве, най-напред да се живи и здраве. Децата, на здраве. Да, като ви я дадем момата, няма да ви я дадем така Ама излишно. дали даваме шеи сега? така. Вие ще взете шеи, ние ще вземем шея. Така, тогава И ще се оговорим. нека за празниците да са младите заедно. Ще дадем една нива голяма, ще дадем и на лозенци. Давай там и ти. От черешни ще отделим някой друг ред. Какво да правим? Няма да изпратим гол. Аз имам там на гири за 2 декара лози, памит. И него ще дадем. Ще го даваш, какво ще правиш? Да на децата по-нататък. Трябва да има децата какво да работят. На здраве тогава. Здраве. Айде, на Айде. здраве, на здраве. Айде, да са живи и здрави. Да са женят, да са живи. Варай, варай, пире, момнеле, варай, варай, пелин. Под пелина седят, момнеле, под пелина седят. Двама луди млади, момнеле, двама луди млади. Паса и тропитат, момнеле, паса и тропитат. Кво е твоето цвяте, момнеле, кво е твоето цвяте? Моето си е цвяте, момнеле, синьо и зелено. Синьо и зелено, момнеле, бяло и червено. Айде, свати. Да щупим пипта за младите. Да сте ми живи и здрави. Живота да ви бъде сладък като меда и хляба. Да ви сте живи и здрави. Животът да ви е сладък, както питката и меда. Хайде сега на коледното хоро да отиваме. Да вървим на хорото тогава, а? И да вървим на хорото. Айде на хорото. Айде всички на хорото. Да знаеш, мамо, да знаеш какво бях любила, любила, чака го взема.
Дечка